Какво ще направите, ако Джони Деп се появи на прага ви и помоли за малко захар? Струва ви се невъзможно, но след минути ще ви опровергаем. Страната ни посети брокерът на най-известните и богати хора в света – Крис Диец. Неговия екип помага на холивудските звезди да си намерят нов дом, където и да е по света. България вече е част от бляскавото портфолио на Диец и нищо чудно съвсем скоро да се окаже, че имате нов съсед. Не кой да е, например Мадона. Името му е синоним на лукс, на много лукс и още повече лукс. Защото когато говорим за Холивуд, славата означава пари, а парите имения. За по $100 милиона. Екипът на Крис Диец работи с клиенти като Брус Уилис, Стив Мартин, Майкъл Джордан, Джони Деп и има ли нужда да изброяваме още? Господин Диец, различават ли се богатите клиенти от тези, които са и богати и много известни? Това, което ги отличава, най-съществено е отношението към личния живот. Знаменитостите най-често искат техния живот да бъде изложен на показ или да си купят имоти, които преди това са били на други знаменитости, например на 50 Cent. Докато най-богатите хора на света, те предпочитат да водят доста по-спокоен и по-тих начин на живот. Те не искат да парадират с това, че са толкова богати. Или ще притежават имот с личен зоопарк, като този на Хю Хефнер в Беверли Хилс. Имението на Плейбой е може би едно от най-известните в света, здобило се дори със собствено реалити шоу и също присъства в списъка на Диец. Вярно ли е, че едно от основните изисквания към новия собственик на имението е било да остави Хефнер да живее там до смъртта си? Наистина не мога да ви разкрия това, но по принцип, когато си купите имот, в който все още живее някоя знаменитост, това добавя допълнителна стойност на покупката в бъдеще. А когато домът е на покойна звезда, цената достига космически измерения. Добре дошли в прословутия Неверленд, домът на Майкъл Джексън в Санта Барбара, Калифорния. Неверленд е едно имение, което е изцяло проектирано и изградено по идея на самия Майкъл Джексън. Стъпка по стъпка той превърна дома си в истинска страна на мечтите. Зад оградата се крие цял лунапарк с блъскащи се колички, увеселително влакче и какво съвпадение, отново зоопарк. Той самия винаги е искал не просто да бъде световно известна поп и рок звезда, но и да сбъдне детските си мечти. Тъй като той започва много рано своята кариера и няма възможност да изживее детството си. Майкъл Джордан пък е обсебен от числото 23, посрещащо ни още на входа на огромните му владения в Чикаго. Защото 23 е номерът на неговата фланелка. Къщата му наистина е гигантска, с просторен парк около нея. Има 2 игрища за баскетбол, едно открито и едно закрито, за да може той да тренира по всяко време. Къщата е оградена от всички страни, достъпът е строго ограничен. Звездите обаче не са от най-лесните клиенти, казва Диец, тъй като държат да покажат не само колко са богати, но и колко са ексцентрични. Имахме случай с популярна рок звезда. Няма да разкривам името обаче, която беше почитател на камилите и поиска да си купи къща в Лас Вегас, но държеше до къщата да има огромно пространство в пустинята, в което да живеят камили. Като цяло е много трудно да се определят желанията на известните. Те са непредсказуеми. При жилищата на богатите и прочутите, оказва се, също има мода. Ако един актьор си купи къща някъде, много скоро това ще направят и други холивудски величия. Има няколко топ дестинации в света. Тоскана в Италия, където има къща и Мадона. Лондон се откроява с лайфстайл начина си на живот. Там можете да срещнете много знаменитости. Разбира се, Лос-Анджелес и Беверли Хилс. Ако говорим за Азия, определено Хонг-Конг и Сингапур. А дали България може да се превърне в притегателна точка за звездите и на кой свой клиент бихте я препоръчали? Мисля, че Джони Деп е такъв човек. Той обича да излиза, да се забавлява. Обича нощния живот, животът на открито. А това тук е възможно. София е оживен град с много дружелюбни хора. Харесват ми старите ви сгради с високи тавани. Ако видите имотът на Деп в Южна Франция, ще разберете, че той би оценил и София. Той харесва места с индивидуалност, с история. Въпросът е, има ли у нас къщи, отговарящи на капризите на Холивуд? Агенцията партньор на Диец на пазара на луксозни имоти у нас твърди, че отговорът е да. Над 100 имота, които са над 1 милион евро. Много често ме питат тези имоти дали са в България. Да, те са в България и те са истински. За 2016 година сме продали имоти на стойност 38 милиона евро. Резиденция в Политидна Витоша на стойност над 3 милиона евро. Не може всеки да продава луксозни имоти. А още по-малко, ако клиентът е икона в музиката, спорта или киното. Но страната ни вече е на звездната карта и е време, твърди Диец, за нея да научат и знаменитостите.
За Здравей България, Ивомира Пехливанова.